Пуснах хора, сега е към 12 и ще хапваме в тази готино стоянче барбекю. Вземам някаква пилешка пържола, някаква салатка, така че да. Тук сме с приятелите, чакаме Козио, но сме много гладни и трябва да хапнем. Кажете здрасти на YouTube. А така? Какво ще хапнеш, бе? Пилешко филенце. Това е Радо от Англия. Това няма си говори и на Васко също както е и аз ще ям пилешко филенце, нали говори? Това е бат. Това е. Тъй като си правя влог, искам да се представите. Марто къде е? Това е Нико и Ивето. Те ще хапват също с мене. Не, глупости. Вижте глупости. Все пак е PG, той ти наработи. В момента правиш клип, бъде? Да! Идиот. Ти преди малко по... Вижте каква подкрепа имам само от моите приятели. Давай, Дани. Аре ти си имате храна. Не ми кажа, че ме качва жълтинка. Вече си качен. Целен сочно. Това 400 грама пилешко. Тък му ще я кажа, ако си ми... Това е по-яко да е, но... Ще я се провикам от другата, да викам пак Нико, си го завяш. скромно. Марто си е големи, Марто си... Да за 5 пъти, пъти я дай. Няма къде И плюс и на мене. бахте жена. Втора вечера на Марто, на Нико също, на мен е първа. Няма значение. Аз снимам ли, бе? Да, аз снимам. Сега записвам, нали? Да, сега записвам. Много сте готви. Защото се грозния. Я покажи житото. Това не го яш. Това ще е трейлера на следващото клип. Това е от... Как се казва? Не яш жито. Жито и Булгур from around the world. Това е Влади. Много е готви. Опа! Ти ли правиш ли снимки? Да, бе. Обаче ти си много тъп. Я се сбийте, поне да има нещо за клип. Да има гледане. Да има гледане, моля ли се, направете някакъв. Така се започва. Не. Чакаме много че от Копенхаген. Или 18. Вече сме умрали всичките, но всеки ме трябва да е. Извали коши. Извали коши. Също. Чакаме коците. Ми не знам. Кошо е тук, така че всичко е точно. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you?